дейностите за свободното време на хората с увреждания играят важна роля за тяхното развитие и интеграция в обществото. Тези дейности не само допринасят за подобряване на психофизическото здраве, но и значително повишават качеството на живот на тези хора. Дейностите трябва да бъдат създадени така, че да уважават индивидуалните способности, но също така да поставят положителни предизвикателства, които насърчават личностното развитие. Средата, в която се провеждат тези дейности, трябва да бъде създадена така, че хората с увреждания да се чувстват приети, подкрепени и насърчени да учат, да се развиват и да изграждат увереност в себе си. Създаването на такива дейности трябва да бъде в съответствие с принципите на приобщаването и равенството, като позволява на всеки човек да се чувства значим и способен. Цели на дейностите за свободното време на хората с увреждания. Основната цел е да се даде възможност на хората с увреждания да се включат активно в обществото и да станат пълноценни членове на общността. Чрез групови дейности хората с увреждания могат да се научат да общуват с другите, да обменят опит и да се чувстват част от общността, като по този начин се намалява усещането за изолация и дискриминация. Тези дейности предоставят възможност за развитие на двигателни, когнитивни и творчески способности, като изобразително изкуство, пеене, танци, както и когнитивни умения като памет, решаване на проблеми и концентрация. Чрез успешно участие в различни дейности, хората с увреждания придобиват чувство за лична стойност и увереност в собствените си способности, което има положително въздействие върху тяхното самосъзнание и цялостно психологическо благополучие. Чрез активно участие в игрови дейности или творчески работилници, хората могат да се отпуснат и да се освободят от стреса, което е от голямо значение за запазване на психичното и физическото здраве. Дейностите, които насърчават изразяването на емоции и развитието на емоционалната интелигентност, са изключително важни. Те помагат за развиване на емоционални умения, които подобряват способността на хората да се справят със своите чувства, както и да комуникират своите нужди и желания в обществото. За успешното реализиране на спортни и развлекателни дейности е необходимо участието на експертен екип, състоящ се от здравен специалист, спортен педагог и специалист по безопасност, социален работник и психолог. Ако в дейностите участват деца или ученици, е необходимо да бъдат включени и родителите и учителите.